Какво ста хора, аз съм Тосмир Иванов и днес ще играем Clash Royale и ще говорим за една тема, която мисля, че вече изчезнала от отдавна. Мисля, че беше миналата година, 6 май. И да, може би някой се досетиха от годината. Това е Синия кит. За който не знае, това е игра, в която 50 дена, нещо като руска рулетка, 50 дена ти дават предизвикателства, много, много епични. Например, срежи си вените. Първото нещо, което трябва да направиш, да си нарисуваш с браснарско нощче синките или да напишеш буквите му. И да, хора, това е нещо много ужасна игра. То не е игра, хаквате и ти праща. Но за голямо, голямо власт, голямо властите го хванаха тос. Те с руснаци тъпи създават най-отвратителните игри на света. Да умрат дано. Хванаха го, не знам дали са го пуснали или цял живот ще седи в затвора. Не се знае. И да, другата тема, която искам да кажа е Clan Battle Chess. По-скоро Clan Battle. Ние вчера играхме с малко за КБТ. Аз ще го питам за неговия YouTube канал дали има и ще го сложа в линка на това видео. И да, хора, ще започнем една игра. Хора, наистина много неприятно това Синия кит. Не знам откъде е дошло тъпите руснаци. Така интернета ми почва да... Откъде? Ага, фриз му сложа. На два удара. Още една. Иди. Замина. Казах тук, че само кара. Този да не е лепнал, сега ще пусне нещо. Айде към главната. В този гигант. Ето един купена. И да, хора, това е много лоша игра. Не се забърквайте с нея. Той ги попита. Просто ги попита, искате ли да участвате. А повечето хора казват искам. И това е проблемът. Но аз мисля, че вече не съществува вече тая игра, защото би трябвало да са планали. Но за всеки случай вие проверете. Аз проверих, казах в интернет, казах, че са я спрели играта от отдавна. И да, тук е една доста хубава офертичка, но има малко пари. Да. Да, сега няма никой онлайн. И да, хора, вижте коя арена сме. Таран тан та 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 тан. И да, хора. В скоро време, ако ми се освободи турнирът, може да направим някой. То мисля. Защо не ми се падат картите? Дано. Хора, пазете се от тая игра синки. Не дейте да се забърквате в нея. И сега ще изиграем още една игра. Няма как да напусне нещо. Ето. Сега нямам нищо за отбрана. Аз много тъп. Ето. Не, аз съм си. Може.
Една уитка, ли се казва, както и да е. What? Там. Айде му там. Имаш ли? Дай стига с този балон да е. Толкова ги ненавиждам. Хубаво, че няма барел. И той ми взе една крачка, ще му взема сред. Уф, пиленосец ли е? Ей. Айде. Сега ще му вземе тази. Кой? Всеки ми да ми трябваше. Уич, айде. Айде, уич. Плюс. Точно и така. Окей. Айде ще пуснем още един принц. И да, хора, стига с този интернет. Толкова ли ми е бавен? Видите, ми подава и интернетът. Какво да се прави? Купя на айде един от скелета на армия. Айде. Опа. Разбихме. Айде бе, разбите го това. Какво е това бе за подяволите? Айде ти отиди там, го би тос. Иди ти пак там. Трябваше да пусна този пиленос. О, не. Да си познал. Не се занимавай с той, занимавай се с балона. Ей, умник такъв. Ох. Този го разбихме, хора. Е. И да... Ооо! Giant Chess, хора! ОМГ, хора! Giant Chess! Дай да направим един лек скриншот. Сприте интернет! Интернет, спри! Какво да правя, като го крадат? Още един скриншот. Олеле, хора, Giant Chess! Giant Chess! Дано да ми се... Значи, предполагам, сприте с този интернет. Да, хора, искам да ми се падне тая голямата пека. Или пък Лава Хаунд. Или пък този Инферно Дракон. Или пък Хок Райдър. И да, хора, интернета вече почна да ме нервирам. Смятам това да бъде от този клип. Пазете се от това, нищо, че е спряно, може отново. Знаете, всичко се очаква от полицаи да го пуснат, подкупи такива. И да, общо взето, пазете се. Ще взимем следващия клип, в който ще отваряме Giant Chest!